След приключването на зелето продължаваме с гърлянето на картофа. Ето тази част я минаваме за втори път. Втория път вече слагаме отново леброн 1 кг и амониева селитра около 20-30 кг на декар. Ден втори от нашето занимание с картофа. Днес аз опълвам капковия маркуч, брат ми продължава да го гърли. Времето е доста студено. Датата е 28 април и доста колеги се оплакват от слани. Няколко часа по-късно, след последните кадри, положението днес не е никак цветущо, никак приятно. Хубавото е, че все пак температурите не мисля, че са паднали много, защото самото стъбло е все още зелено и отстрани има листа, които са все още зелени. А това е добър знак за по-бързо възстановяване. Ето, стъблото е все още зелено, има листна маса зелена, която не е засегната. Тук също е така. Най-горните листа са ударени от сланата. Но въпреки това стъблото е здраво. Днес като план имахме да напръскаме с хербицид, защото тук зад мен може и да видите доста трива излезнала. От щастие само този кръг, но като цяло навсякъде е започнала да излиза. И ни беше целта да хванем по-на време, но нещата се промениха много рязко. Сега естествено няма да пръскаме с хербицид, за да не стресираме растението допълнително. Всеки занимаващ се с земеделие би трябвало да е наясно, че ще има и такива моменти. Въпросът е какво ще направим ние сега. Преди сланата успяхме да го натворим с амониева селитра. Днес опънахме капковия маркуч. Утре ще пуснем водата да се полива, за да може амониевата селитра по-бързо да се разгради и да започнем процеса по възстановяване. След това ще напръскаме с аминокиселини, неща, които ще помогнат на растението да се възстанови. Тук в този край на нивата е по-малко засегнат. Ако ви е интересно какво ще стане с нашия картоф и дали ще успеем да изкараме оптимално количество, не забравяй да се абонираш за нашия канал.